Здравейте! Днес искам да ви покажа как в рамките на няколко минути можете да въведете целият обект в програмата, без да е нужно да преписвате всичко ръчно. За целта избираме си обекта, който искаме да въведем информацията, импортираме KSC структура от Excelски файл, избираме си файла, след като го отвориме в програмата, натискаме бутона за търсене на анализи, обработваме данните и включваме всички необходими операции, като ако е нужно се създават и шаблони. И ето тук вече имаме направена структура на обект с основните части и подчасти, както и всички видове семрета, които са ни по задание с техните количества и направо остойностени. Така в рамките на няколко минути получаваме стойността на обекта, която след това можем да подготвим като оферта или вече да преминем към някакъв тип изпълнение.